Днес е един слънчев, великолепен ден, толкова слънчев, колкото е екипа, с който бяхме. Отново е лято, ние сме в хотел Голден Нина и след малко ще дам думата на тази красавица до мен, която ще сподели с каква емоция изпращаме нейната група от днешното обучение, което между другото беше интересно според мен. Надявам се на тях да им било интересно. Работа по STEM дисциплини, за това си говорихме, за много други неща покрай самата конкретна тема. Заповядайте. Здравейте, аз съм Анета Петрова от Олимпийски град Баня. И днес впечатленията от проведения курс беше много добри. Имаме се с приятни емоции, заредени с много позитивна енергия и нови знания. Благодаря! Чудесен екип са, ако и вие искате също като тях да преживеете тази положителна емоция, търсете ни. Благодаря!